Дами и господа, за следващата демонстрация ще помоля водещите да заповядат на сцената. Сашо, Дани, заповядайте. Дани, ще започна с теб. На тези картончета има изрисувани символи и различни дати. Добре. Ще ги разбъркам. Искам да използваш интуицията си и да докоснеш едно от тях. Това, чудесно. Подай ми ръката си. Трябваше да го помолиш да си използва носа на интуицията. Ще е по-лесно да докосне. Моля, виж, само ти, кой е символът и коя е датата на картончето, което си избра. А сега погледни към мен. Концентрирай се, мисли се само за символа. Затвори очи. Визуализирай го в съзнанието си. Опитай се да става все по-ярък и по-ярък. Чудесно се справяш, мисля, че усещам нещо. Би ли казал на всички, кой е символът в твоето съзнание? Кръг. Кръг, дами и господа. А коя е датата? 12 декември. 12 декември, чудесно, благодаря. Пиши Сашо, кръг и да бягаме. Твой ред е. Моля, погледни насам. Затвори очи. Представи се една цифра между 1 и 10, която изплува в твоето съзнание. Не я променяй. Мисли си за нея. Може да отвориш очите си. Само след миг ще видим какво нарисувах. А сега, в ръцете се държа статия «Незабравими изпълнители от миналото». Ще започна да плъзгам ножицата бавно по нея, отборявайки от 10 до 1. И когато стигна до цифрата в твоето съзнание, искам да ми кажеш стоп и там да прережа. Окей? Okay? Добре. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Стоп! Моля, вземи листчето, аз дори няма да го докосвам. Би ли казал на всички, коя е първата дума, където каза да прережа статията? Първата дума е усмивка. Усмивка. Усмивка, дами и господа! Е, не. А би ли казал, за кой е изпълнител или песен става въпрос? Прочете цялото изречение. Усмивка за феновете на Румяна. Певицата Румяна. Сашо, Дани, благодаря, че бяхте с мен на сцената. И ние ти благодарим. Да, мога ли да запазя това като спомен? Разбира се, той е за теб. Благодаря. Техните избори бяха Румяна, 12 декември и усмивка. Ако това беше просто едно сценично изпълнение и аз бях предсказал всичко, щеше да е чудесно, невероятно, но всъщност това е нещо много повече. Защото е част от една истинска история. История за моят баща, който загубих преди година. И който ме научи да бъда силен. История и за жената, която за мен беше пример, че колкото и да е успял един човек, той винаги трябва да остане добър и истински. А това е моята леля, певицата Румяна. Те двамата не само загинаха по подобен начин в така наречената война по пътищата, но и бяха родени на една и съща дата, а именно 12 декември. Всички ние губим близки, животът ни поставя в трудни моменти, но и винаги не дава смисъл да вървим напред. И тази усмивка беше предсказана, защото смисълът на всичко е именно усмивката на нашите деца. Пожелавам ви усмивки! Благодаря! Диана, аплодисменти!